И запеченото колко пари да? 10. Ну,
А не да вземаш всяко едно зарядно да слагаш. Той е зареден догоре. Като падне тогава, само си зареждаш. Добре. А? Пък ако имам зарядното нещо, това пътената ще ми го донесеш по досена. Чури? Добре. А? Тук аз съм постоянно. Тук съм постоянно. Добре. Амасата? Няма да. Няма да.